Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Плеслав, добре дошли в нашия канал. Искам да благодаря на всички, които се включват с предложенията за интересна тема, която да бъде разработена в Reading. Утре, около 12 часа, когато съответно приключи и периодът за подаване на предложения, ще прочета всички теми и ще се изберат три, които лично на мен така ми харесват, и след това ще ви ги пусна за гласуване, за да може да си дадете вота, коя е вашата тема, която желаете. Това, което ми направи впечатление до момента, е две от темите. Едната като предложение за бременност. Аз съм говорила много месеци по-рано за тази тема, че не е предмет на интерес за мен, че това са Божии дела и аз не желая да влизам в такава тематика и да се бъркам в Божиите дела. Всеки може да го разбере както желае. По-подробно съм обяснила моята гледна точка в има един клип «Ще забременея ли?» се казва, то от може би пролетта или началото на лятото. Там съм обяснила подробно защо няма да правя такъв ридинг нито в лична тема, нито в канала. Тоест, дори да желаете личен ридинг на подобна тема, аз ще ви откажа за нея. Имам си своите доводи. Другата тема е послание от човек, който е починал. Също не фигурира в моите интереси, нито в моите морални виждания, че това е нещо нормално да бъркаш в паметта на починали хора. Разбира се, хората, които имат интерес към това нещо, те си имат своите доводи, но аз моят довод е, че това е някакъв тип, усещам го неморално, разбирате ли? Това са хора, които душите им почиват в мир и аз ще бъркам в техните души. Това е, не знам, за мен е ужасно и не би го направила. Не би го направила, искам да кажа, дори за свой близък, разбирате ли? То е някак непочтено в моето усещане да се ровиш в душата на починал човек. Наистина, дори аз да имам въпроси към свой близък починал човек, не бих си направила ридинг за такова нещо. Дори на себе си. Звучи ми доста така тема, в която човек не трябва да пипа. Което си е отишло, си е отишло от този свят и ние нямаме право да нарушаваме мира на хората, които са си отишли от този свят. Заради нашия егоизъм под някаква форма, защото ние сме любопитни, ние искаме всичко да знаем, всичко да управляваме, но всеки си плаща за любопитството. Например, не знам защо, но ето тази сутрин точно ми се появи едно клипче във Фейсбук, съм го публикувала, как една малка количка се опитва да изпревари един тежкотоварен автомобил. Автомобилът тежкотоварния на един завой се накланя, директно пада върху малката количка и малката количка е смазана. Та и ние сме така, ние сме в бързата лента понякога и искаме да правим неща, които са ни забранени, като например да погледнеш в бъдещето, да речем, дали ще имаш дете, да погледнеш в миналото на човек, който е починал. Това са неща в бързата лента и ние, поне аз така го усещам, който желая може да приеме моята гледна точка, който не желая да си има друга. Нали, всеки си има право на гледна точка, но за мен това е бързата лента и ние нямаме място там. Ние не сме готови да бъдем там. И също така за здравето. За здраве, въпроси свързани с здраве. Аз не съм никоя, че да ви давам диагнози за вашето здраве, да се бъркам в паметта на близките ви починали хора или да ви казвам душата на нероденото ви дете кога ще дойде при вас. Надявам се, че ще бъде разбрана правилно. Човек трябва да има граници, трябва да има морал. Не може да се преминават някои граници, защото ако ги преминеш, ти плащаш. А пък много хубаво е визуализирано, както казах във Фейсбук, това клипче с товарния камион и малката количка. Ние сме малки, твърде малки сме, за да се правим на големи. И аз не искам да се правя на голяма, разбирате ли?
Всеки трябва да си знае мястото и да знае, че всяко негово действие има равно по големина, пропорционално и обратно противодействие. Това е един от законите в физиката, в механиката. И този закон важи за всичко. Така че, мили мои, надявам се да ме разбирате. Тоест, темите бременност, здраве, послания от починал човек, и дали да теглите кредит за 30 години за приятел и така нататък, не са в моята компетенция. И аз не желая да правя рейтинги на подобни теми, нито на лично ниво, нито в канала. Всички останали теми ще бъдат разгледани от мен, така ще ги прочета, ще се опитам да ги усетя със сърцето си. Ще отсея 3 теми и утре ви пускам след 12 часа да гласувате, за да може да реализираме рейдинга, плюс изненадата за човекът, който съответно неговата тема печели. Той ще има личен прочит на енергията в това видео, което ще бъде, предупреждавам, обществено. Той ще бъде публикувано в канала, заедно с 3-те стандартни избора, които вие ще направите. Ще има и 4-ти, който ще бъде личен прочит на енергията на човекът, който е спечелил подадената тема. Разбира се, вие може да изберете и неговото послание, което ви резонира. Знаете как стават нещата. И за всички, които още се чудят кое послание е правилното, от общите ридинги или от ридингите с избор, нека да видят анкетата, която вече мисля, че около 140 човека са дали своя вот. Анкетата се намира в секция Community. Там ще може да се ориентирате на база общото мнение и впечатление, кое е правилно като послание. Беше ми важно вие сами да решите това. И вече имаме решението. Може да погледнете в Tab Community. Желая ви прекрасен ден и до утре. Чао! Blessed love!